Здравейте хора, аз съм Сашко, днес отново ще играем CSGO с Боби и Тони. И аз ям банан. Банани, портокали, като груе. Банани, портокали, някакви плодове. Аз съм роден певец! Мама ми каза. Ай, Чакай, някой да клекне тука. готово. О, хора, аз съм горе. Аз съм горе. Аз искам Тони. Аре, жълтия ни пречи. Ай, на мен някой ми насича. И хора, съжалявам, ако видеото леко насича. Оп. Цак. Дико е. Ник, пази се. Някой те цели ще пази се. Оп. Виждате, тук играм с един... И алата в бето, Грач. който... Боби, ела в бето. Там е чисто. Идвам. Пази ме. Аз. Ние тримата на 4. Окей, бава, Тони. Идва някакъв. Двама от тях са покрай нашия спаун се въртат. Какво? Това е хакер, Саши. Саши, внимай. Не е хакер, внимай. Не е хакер. Отиди при бомбата и... Стой се. Идват отгоре. И за тебе. И оттам идват и отгоре, да. Саши умре. Не, няма. Защото За Саши тебе пича. Не го видях. Ако не намери бомбата. Има ли кит? Няма кит. И няма как да има бървиран кит. Ще е дефюзна, няма как да не е. Кара. Айде, първи рунд. Абе, първия от нищо не означава за нататък. Аз си го повтарям във всеки клип. Не буквално. Почти всеки. Пак ли бомбата в мене, бе? Хора, също пишете в коментарите, ако искате да, някакви други игри, на които Ти сме, как ще защото го- ние най-вече на CS гледаме и на Майнкрафт и такива. Защото това сме О, Саши, качих се. с моя помощ. Не. Не, аз бях по тебе. Опа, чакай, опа, Боби, ела за хил. Идвам, приятелчо. Деде, абе, тия колко са, бе? Не, ола! Какво? Те кога първо успяха да дойдат до нашия спам. Ето лесно да е, ма. Не е лесно толкова. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Айде сега ние ги ръшнем, искате. Мятам флешбенки и ги пробивам. Аз имам граната, така че метна граната и Саши ще потвърди колко съм добър да убивам хора с гранати. О, да. Най-вече него без да искам съм го убивал. И аз убих веднъж с тебе. Ето го. Тук ли си? Окей, метаме. Не по мене. Не по мене! О, хедшот. Тук са. Какво ми става днес? Хил. Болен ли съм? Толкова ранг. Охо, това е много зле тук. Това е 4-ти ранг. О, браво, бой. О, бой е на първо място. Скайът. Това е тъпо оръжие. Има някой блестящи стикерчета. Кой иска да му го дам да го разгледа? Ама аз си взех едно лилаво с златен стикер. Моето някакъв стикер блести в зелено, лилаво. Не, имам пред блести в зелено. Става в различни цветове. О, яко. Ай, кой е метнал бомбата? И отстрани обграден в черно? Да, като има стикер отстрани обграден в черно. Те. Я някой да дойде с мен във фото. Places. Изчакайте. Дайте минете. Ето ме, Саши, за теб съм. Аз ще огледам. Виж, че е чисто. Оттам чух някой. Я ти пленвай. Пази. Пленвай. Окей, тенкс. Да съм много точен. Аз си качвам горе. Places да съм точен. Идват, Саши, идват. Пази се. Някакъв Royal Raven, който е адски гаден хакер. Той само него... Какъв си ти, бе? Royal Raven е много гаден хакер, верно. Имаме ли бот? Не. Май в гръб ти идва.
Ето го! Каспер, дай Добре, Каспер, ай, можеш Каспер. Копай се. Go away! Не, тук има един. Ма той има само един. Бомбата ще гръмне, ако няма ги. Come on, rush B. Бро, бе! Това е Ей. Не бе, аз се обърках, исках да му кажа да го ръшне, ама казах Ръж. О, what? 2 на 2. Тони да си земля, бе, пе. И ако искаш, аз имам А. цялата картина. Момент. Как стана 2 на 2? Не знам, явно така Бяхме не сме слаби. 2 на 0, сега бихме един рунд. 2 на 2. Кул? Сташи, аз си мълчиме, сега е по-добре за нас. Абе, после ще видим видеото. Ако има бъг, страхотно. По-добре. А може да бием. От една победа печелиме по 2. Не, няма бъгове. Така Няма, си, ние спечелихме. Да се спи. Един рун, после още един. Така. Абе, Горе. аз съм голям забравям. Отчакъде! Как от всякъде, бе, само отдолу. И отгоре. Кога ние Не, бе! Има един Някой- там. Метнете нещо. Нещо, Браво, което да... Каспер. Браво, Нека бе. си убийца. Абе, Пета. Нека си убийца отборник. Ай, тук стана голямо мелене. А така, ще окреси. В негова памет. What? Какво? Какво? Как ме видя? Къде е? Как знаеш, че съм Той тук? е с моята, той е с моята такова. Ма как знаеш, че съм тук? Той е мръсник, лош човек. Аз си взех АВП. Кой го иска? Той как знаеш, че съм тук? Кой иска АВП-чо? Хора, знам, че някои от наши познати и приятели сигурно гледат тези клипове. Сега напишете в коментарите. Според вас, дали други отбори имат хакери или нямате? И им кажете другия път да играем с хакерите и така да може ние победим и да качим повече на. Бийте ги. Там е. Горе. Ай, да не се стиска. Да дойде и да се бие. А ти плендни. Точно Ние това отиваме да го биеме. По-скоро аз ще да го бием. Боби Хил. Горе ли е още? Какъв си той, бе? Идват зад нас. Да знаете. Аре, убийте го. Вземи ми АВП-то, Саши, там е. Ето го! Да, хакера, който ме уби. Истина. И той знаете ли какво има този, който ме уби? Сребърен трофей. Охо. Ча. Какво прави? Пичак, какво правиш? Пичак, какво правиш? Брат, той не вижда бомбата. А тя къде е, бе? А, това е бот, бе. Това е бот. Дама някой... Това беше бот. Дама някой се беше правил в него. Да. И да, Бота, защото той веднага я вижда бота. верно ли? Не винаги. Да, повечето пъти. И с Desert... Саши, кажи вчера как ги бих с Desert Eagle. Ого, да. Бабе само добър за заедно. Аз вчера бях малко така... Не наказвам, просто ми казаха да си почина малко от компютъра, защото играх много и аз си починах. Един ден, без компютър, нищо няма ми стане. Save something. Няма никой, който... Бой, я отивай да плендваш моето момче. Да. Ети тук така. Отгоре! Това е бот. Боте! Това е страхова мъс. Летрахме! Ей, ние с тук с флешбек ще се дразним. Какъв си ти, бе? Бой кошува мина през тебе и дойде при мене. Ама то е just game, много хак. Много добре, Боби. What? Бой ти много добре го каза. Just game is hacker. Между английски. и Някакъв си български. убиса отборника, между другото. Да, точно би just game. Ако го убия още веднъж, ще има бан. Yes! О, дали Куршо ми ще стигне от там? Да, Вижте, да. охрана, вижте, елате! Вижте, охрана! Да, именно аз това веднъж казах на Тони. Но това е на руски май. Да, то вече създателите на CSGO май ги пренеска на руски. Да, то първо бя... Не, то... руснаците предполагам, че са... Ето вижте!
Да, те май са помогнали за създаването на ЦЕЦ, защото и англичани са... Югозападно е управление, да. Не, тук е! What? Стига сте ме заслепявали, бе. Аз съм да заслепи от теб. Не съм казал, че си ти. Знам, И как го килнах във въздуха? чакай, ще гледам Боби. Бой е умрял. Това умрял, Бой. Трябва да убием един. Рояро нещо си е хакер. Аз за сега ще премина в Фато. То съм хитър. Качи се горе. Да. Трябва да съм... Той е фен на пакта. На пакта 2. Ние си имаме наш пакт 2. Искате ли после пакт? Не. Защото няма какво да правим. Аз ще играя на... Ако ще играем на други играч, тогава ще играя на Paladins. Ако няма да играм на други играч, пак ще играя на CS. Аз ще играя на Paladins. И аз тогава. Сега ще ти кажа да се пазиш, че при лилави и жълти има. И вече нямаме жълт. Да, ония докъде стигне до мене, ще гръмне. А тя къде е бомбата? Ето. Ама ти ще умреш. Да. Баш върху бомбата, Емедни. Баш върху бомбата. What? Они се самоуби? Окей, они се самоуби. Окей, това ще е адски успорено, според мен. Взимайте бомбата. Това говори като малко детенце. Взимайте бомбата. Аз не го чувам, защото Като за начало, защо я мята? Има някакъв тимър от тях. Я пак кажи нещо. Лилавия, т.е. О, лелка, бе! Те се вещат 6 годинки, 7. Аз не... Той говори ли в момента? Да, той говореше... What? Ник си... Не знам си какъв сприемаме целиш. Че ли бе? Не са ли големите? Окей, но проблема. Окей, Първо някакво си заплашително изведнъж. Не ми пречиш. Що винаги оплемствате Том? Защото да не ме целят от тама. Аз пък не знам защо винаги оплемствам на най-опасните места, баш, но... Пък там съм... Кой? Охо. Окей. Стори ми се, че нашия ме уби, обаче не беше така. Да, и Никич, не знам си кой ме уби. Ето го. Дефюзват я! Ето го! Не този! Това беше. Сорка. Значи аз си Каспар. Точно 100! Боби има точно 100 убийства, май. И 180 Саши. Окей, почти 200. Ама откъде знаеш къде е? То пише, има старта. Да. Това не знам как го направих. Колко? 4 кила не направих? 3. Чакай. Да, 3. Да, 3. Защото един си беше мъртъв. Те мисля, че сме в бето. Не, в Ато. Ние още не сме стигнали. Ще им покажем, че сме сериозни. Няма никой. Сега им го показвам. Не съм много. Возете ме. Да ти фърли димка. Не, защото ще знае, че правим. Ето тук отстрани ще метна. Смолх. Баш смолх. Какво се случва? Не знам, Бой, аз... Да, за тебе, Боби, за тебе! Ето го! Дефюзва я! Не. Дефюзна я. Карай. Не, нямаш шанс. Петима ми без, така няма проблем, нали? Пак викаш се спре, ама не. Значи, знаеш какво според мен трябваше да направиш? Не те видео. Просто като има няколко човека и един я дефюзва, мани ги уния хора. На теб ти е важен той, който я дефюзва. Да, ама те като ме убият, те ще почнат да... те в принцип ти пречат, да, така че да, трябва да ги цепиш. Няма смисъл да бъда при него. Защото те го пазват по само единия. Добре, защо ние пак камато да сега ще се става назад? Вдигна. Пазете се. Как знае, че съм тук? Айде, браво бе, Каспар. Кой ще ти разобра? Бомбата само, че е намидала. Да, то не трябва тук да има един.
Ето го. Роял равен, той е хакер. Роял равен, да, верно, то скъсто. Роял. Гледайте някакъв секс Ники, не знам с какъв има. Боби бомбата е натам. Да. Ай, Боби тук заобикаля. Така. Още малко. Има. Ето за така! Цецо, къде отива своето момце? Нема така да се справиме. Това надолу му лагва. Някакъв секс Никс. Аз заспивам. Бяхте ли снимката на Каспар? Аз заспивам. Just game. Те имат вече бот, защото един го бамнаха. Джастин Бибър. Justin Bieber. О, моля се. Сега няма да си говорим за певци. За какво да си говорим? Няма да си говорим за певци. Да, той е направо най-великият певец. Сте метали бомбата, бе. Някои фенове имат сега на Джастин Бибър и сега ако гледат това видео, другия ден ако ни познават, ще дойдат да ни лепнат два шамара и има тук на мидула. Така че Ръжби! всеки си има, как да кажа, вкус за певец или за песен. Всеки си има мнение. Стой. Помагане! О, какъв хедшот! Отмъщение. О, така. А той ни взе Той е един хедшот, не знах как. О, блестящо. Да, такъв златен стикер. Не знам. Той ти си това оръжие, дето аз бях сега. Окей, кой? Уа, то не за нас! Как? Не блендвай. Ела ми тук, гадинка. Гадинка! Не метай гранати. Сега ще го. Какво? Ма защо? Защо беше хакер? Аз мислех, че е някакъв друг. Това той ли е? Да, хакера е. Как се казваш? Не знам си кой. Само искам някой да ми обясни. Кое е това число? Вижте, отборът му, там където е това. Виж какво спечелих. Виж какво спечелих вчера. Аз няма си хабия. Защо? Без да иска да го сложих. Аз няма си хабя, пада си. GG, good game. Има друг ревлю. Бял, а моя е червен. И също хора, ще може да направим клип. Опа! Не бе, кой ме оцели? Ти. Оцелите два са получили пам. Какво? Не, един Хора от тях... също ще я кажа, за 3 март очаквайте клип, защото тогава ще... все пак е празник. На всеки път... Не ми взима якато. Каспар! Не ми взимаш якато. Да имам снимка на бебче. Ама бебче, видя ли какво прави това бебче? Да, видях. Някакво оръжие, взех си, сега ще оръжие. Искам да ти кажа... Те имат 3 бота. О, Лесна игра. махнаха се хакерите, останаха тия. Ола, да. Лесна игра. Изи. Бот Нели, вижте. Нели TBG играе в тяхния отбор. Да, бот Нели. Нели TBG. Какъв Нели? Нели, виж. Има от тяхната един се казва бот Нели. Кой мета бомбата, бе? Ама Нели превежда въобще не на е български бот. Нил. Какво? Превежда с български Нил. Аз съм на български и ми пише Нил. Река Нил. Кой ми се качи на главата? Аз. Не ти някой друг май. Аз. Хело, бегайте. Саши, за какво го метна? Аз го метнах, ама казакайте. Ко съм метал, бе? Аз метнах флешбек. What? Каспар ме атакува и Лавия ме атакува. Искам да ти кажа, Тони, ако още веднъж ще атакувам, получавам бан. Не ти или Лавия. Не трябва да атакуваш човек над 8 пъти, за да получиш бан. Трябва да го убиеш над 2 пъти. А Каспар, ако ме убиваш... Да, зад къщичката, Тони! А къщичка е? Еми ти вече го загуби. Над мене ли е? Да, на тебе!
О, с граната ли ще играем? Убих го! Ти го уби с граната. С граната! Да, между другото, в тая канализация, вентилационна, Вентилация. ще бъде много лесно. Вентилация на също. Ще бъде много лесно да Как убиеш. ще кажа тъп и умен е едно и също. Ще бъде много лесно в вентилационната да убиеш някой с граната, защото там е като задръстено в тунелче. И да, Бойс, представи си умен и тъп, затова учените са умни или друга, или да не ги обиждам сега, да не казвам неща, които не са. Дропна граната. Не, кой? Някой мина пред погледа, аз диаметна и в този случай аз сам си Той презареждаше и ме уби. Охо, двама са там. Тама. Не мога да взимай, Тони. Твоето е по-год. А, не, това е на Сашко Плат. Гръб. Леле! Саши всички са ни гръб. Дай ник. Не, той е слаб, той мене ме атаку. Боже, но е зле. Моля, Той презареждаше, как да го бия? What? Обяснете ми как го уби, докато презарежда. Това ми го обясни. Не знам. Не го разбирам. Идват от тук. А така, ето. don't touch me! Оп, и другия е там, Какво прави? Това беше АФК, май. О, ние ги водиме! Човек, он си стоеше на едно място. Тони, те са с ботове. Това беше човек право да в бот. Ония Соби едити кой си. Соби И ако сега дигне много ранг, има вероятност аз да дигна левел. Югозападно е управление. Също хора, знаете, че в CS, ако искате някой от вас да играят с нас, ако искате пишете, да са от тия, които познаваме, ще е по-добре. Не, бе! Да. Каспар ми взе половината хил. Той ни убихме бот, не ли? Липнели. Няма да бягаш. О, Не, бе, Тони! той е розово, той не е толкова всяко. Аз път искам да зартигам. Целен ни отбор на един. Който е тук. Да, ето го. Когато си. Той беше сигурно на едно хил. Кой от вас има кит? Никой. Обезвреждай. Никой О, няма. виж къде скачих! Как се качи? Не мога да видя, обезвреждам. Виж е тук. О, да. Но Опа. лесно се качваше. Чакай. Може оттам да може. се джумпи на терасата, мисля. Мисля. Мали за малко как щях да ударя. Кой иска моето? Какво е твоето? Е това. Кой иска това? Я. Аз имам Добре. първа. Ами, аз имам такова, което е на другия отбор, така че... Леле! Кой мина пред мене? Каспар, как щех да му измлата главата? Това още не е добавено в CS. Да измлатиш глава. Звучи, сякаш да му падне глава. Мисля да си помислям, ако направят с някакви такива апдейти по-брутални. Абе, аз забравих, че сме от къртарите. Да? Аз съм ги Колко забравил. пъти някой искаше му убие? Взето. Метане на смол! Поне убих един. А ви улесни. Не мога сега да... всеки ли ще убие по един? Не знам, обаче бомбата ще Бомбата ще гръмне. Не, аз не убих нито един. Ще гръмне. Аре, Каспар! Браво, човече, ама не е браво. Ще умре. Ти си хакер, папа. Всички стъкла паднаха. Да. Той е много гаден шума, като гръмне бомбата и всички стъкла се щупят. Аз това 2000 Сега съм с едно синичко, тъмно и едно такова, не е ли лаба, какво беше? розово? Да. Хем с розово и с тъмно синьо.
Мален нож. Ей, стига сте ми ходили пред мерника, че ще получа бана. И на мене. Ако се пак в бето... Леле, Тони, как ще я те цел, наверно ти? Честно ти казвам. Да, знам, видях. О, в бето. Смело напред. В бето са всичките. Смело Какво си ти, бе? Дай, Тони. Какво? Ано те цели отдолу. Его, бе. Аз легнах, играч ми легна да там да си почива. По-скоро някакво седни си скълчи влезем. Да, нещо. Саши, Да. трябва да си изтеглиш Paladins. Да, адски яка е. За да играем... Лад, вижте, лате! Там Саши, те са Кой, искали кой? позволение от Team Fortress за да вземат вземат... Какво бе, Боби? Вижте, елате тук. Къде отида? Изгубих го, Саши, ти видя ли какво изгубих? Не. Фак, я разбирам. А тая кола откъде е влезнала изобщо? Ами така от тук, виж, гледаш. И там... Да, оттам откъде е дошла. Ай, тук някакъв мофта. В бето са би. Да. Какво? Аз метнах ди, кой на мен ми даде, че съм метнал граната? Джон Сина! Та-та-та-та-та-та! Ето го! Ей, стига са ни ходили пред мерника. Кой ме удари, бе? Оня. Каспар. Кой иска това? Кой го иска? Кой го иска? Кой по-точно? Това така. Какво? Аз го искам. Искане. Ето Това си умила вака. Някой ми метна ака. Това искате. Ай, сега нищо не го. Аз имам две розови. Едно слеше на Боби и другото Вземи се. ака. Бийте се, лалелелеле. Няма да се Мятам бие. флешбенга и бягаме. И аз мятам флешбенга. Има един отгоре, искам да ви кажа, че го убих докато ме... Ей, Тони, казах ви да бягаме. Браво. Браво, Тони, отивай. What? Окей. Каспар, Защо? Какъв е той? Каспар, Каспар не го уби. Че им Това е бейба. снимката на пакт. Ти сега ли разбра? Обаче е много слаб. Ама аз го казах още като започвахме. Аз не видях, че снимката му е на пакта, аз разбрах, че е някой от пакта. Да, е. Хора, аз съм се стъгнал във въздуха. Ня. Те виждаме. О, в той поиграем. Да, вас ви показва, че съм на земята, но аз съм се... Оня поиграем Търнет. И той е сигурно Окей, от хора, планета. може да ме видите и по-после. Хак. Флайвам. И не е хак. Това е бък. На ти ще пери пелико. Аз флайвам! Живота ми се... Вече не флайвам. Вече не флайвам. Не. Защото скочи. Какъв си ти, бе? Бот не ли ме уби? Не, то биджи. А вие какво прави тук? Ми те са тук. Един. А скоро само бота. Той го убих. А другите, чакай, сега ще ви кажа. Оп. Ето го тук, Тони. Ай, какъв е той, Какво ви става? Тони, що не джумпваш? Защото нямам време да реагирам. Боби, О, той той ти взе има- оръжието, а е бот. Ай, някакво ли има Кой ви червено взе нещо? Бота. оръжието? Ботовете могат ли да взимат оръжия? Саша, един бот спечели едно нещо. Спечели от цвете на АК. Ай, Да. Как бот е спечелил оръжие? Да, и така спечели. Кога? Като играх веднъж. Да, и аз нали тогава бях с тебе. Да. И дори ти споделих екран, Тони, защото ти тогава не играеше с мен, ама ти казах. Играх на Майнкрафт. Да, да. И ти след това ми се обади и ми разказа тук.
Къде сте? Къде то отяха там? Не знам, обаче той е бот. Да, но се е От пародил. Нели, мисля. Той се е пародил. Да, няма се прероди. 10-10. На тях им е хубаво, защото може да се прераждат много пъти. Обаче са слаби. Да, бе, той ни слаби 10 на 10 сме и сега ще бъде 10 на 11 за тях. Инкалник. Careful. Уния имат 4 бота вече. Don't look at the earth. Whoa, rush. Come on. За The какво bomb. За какво е натиснал контрол? И- Не shift. Да, е шумно. Къде е? Ето го! Не, няма сме. You can do it. You can't. You can't. Kids, guys. Ама защо спря? Можеше да успее. Нямаше. Нямаше, ама защо спря? Но не е спирал. Той е като онзи човек го разсейваше. Щом се започва да се чува оная музика и нямаш... така... Ма Не знам каква като шум. музика? Ми той се чува като едно като шум. Да, защото вие си включили музика. Не музика, как го обясня, едно като един шум. Да, град. Да, такова когато започне по-забързано. Не минайте. Около двама са. Дали? Отгоре има ли там някой? О! През дима. Горе има един. Избови, убихме бот. What? А Тони как е дошъл тук? Не знам. Ай. Има само един от техните, който не е двама от техните. Вижте таблицата, моля. Его! Какво? Вижте таблицата, хора, моля ви се, погледнете я на техния отбор. Да. Всички са ботове, аз това ви казах преди. Не, он е джойнал. Кой е джойнал, бе? Да, он е джойнал. Да си взимам ли АВП? Аз бих си взел. Не знам как искаш. Аз бих си взел. Аз си го взех. Аз що имам пари за АВП, почти винаги си взел. Не, чакай. По-отзад ми трябва. Каспер Мастър идва тук и сега ще кажа на другите, че са голям кук. Не махне се от погледа ми. Окей, махаме се. Друг поглед. Погледа от Мерлика. Когато бота отяхната. Влиза тук. Много правилно. Дедей! Всичките тук са на спала. Защо ние нямаме бот? Толкова ли са на точно? Ботне ли? Йой, си Мастър. О, Тони, що си оставя в алмаса? Умрях. Бомбата е в бето. Ще загубим. Само аз имам кит. И без това нямаш време. Как те могат да ни бият, като са само двама? Бето е става някаква експлозия. Не, добре, всички сега си взимайте АВП-ца. Аз имам АВП. Аз нямам А пари. кит ми трябва. Аз си имам. Нямам пари. Имах пари само за това. За МП9. И едно 5-2000, с което ме пуска и едно дикой. Аз си взех АВП. Тоест тя си го има от предишния рунд. Лила влавя. Да ги изчакам в бето. Не всички в бето да ходят. Аз тук ги чекаля с АВП. Аз ги чакам в бето, аз мисля. Ще ги чакам. Аз ще кажа, ако дорят. Сега ще е фа, окей. Идват в бето! Би! Тук са всички. Да, таз. Не, умрях АВП-то ми. Аз ще го взема, не се безпокой. Да бе, точно за това. Ето го долу. Не ги чукам. Слез. Само ти. Дай пак. О, едно в едно. Пренда я. Там е някъде. Чувам го. И аз го чуя. Там е някъде покрай бомбата се върти. За тебе! Ето го, тук е! Стреляй!
Гледай да обезрежиш бомбата. А така, стреляй. Аз да се презаредя. Айде да... Покрай бомбата, чул го. Там някъде. Ето го! Обезрежи. Кара. Когато стоиш с гръб към мене. Уеф, от толкова 12 на 12, спокойно. Те ще да бият. Ето крадеца. Боби? Да. Добре ли се чувстваш, жена? Никога не съм добре. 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 Аз ти имам битва. Айде в бето всички да ги причакаме, защото виждаме, че те само там отиват. И аз нямам кит. Само един да отиде в Ато. What? Каспар! Каспар! Аз го предлагам за кит. За кит. Мани го, остави го. Предложи го. Ти умря ли това? Не, на 5 кръв! Да, спектечмент. Няма се по... Тони, ама ти без това ще умреш, така че. What? От бот. What? Каспар чука. Саши още си с моето АВП. Мисля, че... Боже, ега ти бота! А това тук ли беше или... Да, бот беше. Саши, натисни F1. Натисни F1, Саши. О, човек. Еза, бро, Саши. Добре мене ме целеше. Бот харвите, може да се селяваме в един. Еми, по-добре да го оставим на игра. Той като положи да не цели, той ще получи бан. Но той са... Може да АВП. Саши не е с АВП. Саши, по-добре го кикнем, защото ние на момента го кикваме. Иначе трябва да чакаме да загубим няколко рунда и да умрем. Не, те ще ни причакат такова бето. Те знаят, че чакам Аз вече убих този с бомбата, между другото. Не съм в бето. Видел. Убих ли го? Не, бе! Селих се. Ко? Откъде? Кога скачи там горе ония? Как изобщо? О, цех! Червено P90! Някакъв оцели пак бомба. Ама с бота го взех. Не! Може ли? Все пак може ли го видим от бот? Да! Това много трудно се печели на пазара, почти никъде го няма. Да, това червено, аз това много го искам. И аз много го искам. Аз искам такова само, че АВП. Абе всички оръжия искам са ми червени. Аз искам пари са ли златни. Тоест ножове най-вече. В бето са. Да, мисля. Не съм сигурна дали всичките. Да, този с бомбата е там. Да, как въжа? Боби! Да. От техния спаун! Боте! Аре, не се. Бота! О, боте! Доем! Гледай го, Борис! Борисе! Аре, хелп, бе! Pas го правят? What? Взел ми оръжието! Аз това ни изби всичките. Да, и главно и те. Мисля, трябва да ги биеме. Гледайте някакви снайпери, ако искате да вземете. Никакъв да не прави, само най-слабия. И си взимам и аз кит. Аз имам пари за най-слабия снайпер. Аз тук ще ги изчакам малко. Пича, кажи нещо. Кой за той? Кой бе? Фато. Ти, баба ти, кой? Хо. Фато. За Саши! Кой, бе? Ай, той го целя, той да убира. Аз ще заобиколи, не? Аз съм заобиколил с бота. Той е тук някъде. What? Чакай, ела с мене. Не се... Его. Да.
Брат, Я взех го. Ама с бота пак го взех. Абе, Боби, ти само се тролваш. Вижте, взех си моето P90, което е с стикерче дори. Те са Я? горе. Искам ти го видя. Те са едни и същи по Къде си, този бе? цвет. Сила. Къде му е стикера? Аз не обичам да си слагам стикери. Аз се обичам. Мен не ми харесва, не знам По-хубаво защо. бях Просто си. не ме кефи. Кефи ме обаче тия лъскавите. Еми, те всички са лъскави. Не са, не са. Не са всички. Ма- Моето е лъскаво. А? Моето е лъскаво. Ма всичките ли? Някакво златно, защото има и златно. 3! Къде са? 3 ма убиха. Какво? Лилавия, айде мързай оттам, моля ти се. Аде, Чакай, ти зле ли си, поси. Не можеш да играеш. Бавно развиваш ти! не бъдеш си окреси, моля ти се. Абе, как това ме убила? Аз това Той- ги цепа. Не искам да го казвам. Ще загубим. Не. Няма. Стил Криси губим, така че. И- Че аз тебе ще убия накрая. Човек, Аро, няма Добре. стил Криси. Това е... Няма стил Криси, защото ние тогава В момент- ще загубим тотално. В момента или губим, или сме равни. равни. Това рунд трябва да го спечелим. Равни. Не трябва да губим. Как ще губим? няма губим! Няма губим! И умрях. Само моля ти се не дай да бъдеш... Той си го уби пак с граната. Аз нарочно метнах му е така леко. Да, нали? сега, Да, бе, петима ми влезте, бе! От вратата е Тони. Вземи му това, да. Как може всички да ви взимате тази ака? И вижте, you so дяло. Какъв език сега ми четеш? Ооо, Тони, бе. бихме ги. Yes. Не сме ги били, да. Ко? Само? Защо така малко? Защо толкова малко? Аз качих 3 пръста. Аз като... Моя няма и пръст. Сериозно? Да. А ти си на първо място. Да, но той няма и двоен. Ама аз имам... Добре, релив. Окей, хора, това беше всичко от нас. Гледайте и следващото парти. Не забравяйте да се абонирате и да оставите един лайк за следващите видеа. И чао! Коментар. Да, и коментар.